Вие сте с късните новини по света и у нас в неделя. Добър вечер. Пореден лекар, жертва на COVID-19. Един от знаковите лекари на Гоце Делчев, доктор Милан Първанов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение в болницата в града, е починал в Пирогов. Колегите на доктор Първанов разказват, че той е обичал работата си и е бил всеотдаен. Това беше човекът болница. Това беше човекът, който денонощно ежеминутно спасяваше хората. Той не отказа на никой. Той не остави пациент. Той беше непрекъснат до хората. Неведнъж доктор Първанов е описвал ситуацията в Гоце Делчев като притеснителна. През септември в Гоце Делчевския край има ръст на заболели от COVID-19, а болницата често е претоварена и приема болни в тежко състояние. Аз се надявам хората от района да се стреснат малко да се оплашат, защото много малко, голям процент от хората не спазват мерките. Доста хора имат и контактни са и на положителни, така и се разхождат по града, смятат го, неглижират го този вирус. С загубата на доктор Първанов, отделението по интензивно лечение в Гоце Делчев остава без анестезиолог и реаниматор. Колегите му се надяват спешно да бъдат взети мерки от ръководството на болницата, за да бъдат осигурени необходимите медицински кадри. COVID-19 настъпва все по-активно в училищата. От Резе и Стара Загора днес съобщиха за пореден случай на заразен с коронавирус в училище в областта. Това е преподавател във второ основно училище в Раднево. Първокласник от Пловдив и родителите му с коронавирус, а както вчера ви съобщихме, 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина. Директорът на училището обясни за БНТ, че не се налага да бъдат изолирани братята и сестрите на децата, които са били контактни. Утре в училището е неучебен ден. Съгласно разпорежданията, които получих от РЗИ, родителите и братята и сестрите на контактните деца не се карантинират, тъй като се счита, че те са контактни на контактните. И вероятността за заразяване е доста по-малка. Така че по-малките брати и сестри или по-големите брати и сестри и родителите не са под карантина, могат да участват в учебен процес и да си ходят на работа. Тъй като, пак казвам, водят се контактни на контактните съгласно разпоредбите на здравните власти. Към момента около 500 са учениците в страната, които са карантинирани, около 40 са учителите. Това съобщи пред Националното радио заместник министърът на образованието Таня Михайлова. А във Варна масови проверки в училищните столове и бюфети извършват инспекторите от областната дирекция на Агенцията по безопасност на храните. До момента са проверени 13 обекта. Нарушения не са открити, но проверките ще продължат през цялата учебна година. Храните са опаковани индивидуално за всяко дете. Виличката, лъжичката също са поединично опаковани, хлебчето също е единично опаковано, салфетката също е само в неговия комплект. Има осигурени ръкавици, има осигурени маски, има осигурени дезинфектанти в помещенията, където се борави с храни. Спокойно и без инциденти премина 74-та вечер на протести в София. Исканията остават същите. Оставка на правителството и на главния прокурор. Към 20 часа протестиращите блокираха движението по булевард Цар-Освободител. Традиционно по фасадата на Народното събрание бяха прожектирани видеоклипове с участието на представители на властта. След това хората се отправиха на шествие до Орлов мост, където протестът приключи. Заради почивните дни засилените проверки на входовете и изходите на големите градове продължават. Според данните на МВР, само за първите 8 месеца на годината 269 души са загинали при катастрофи в страната. На този фон за по-малко от денонощие полицията в Пловдив задържа 13 души, шофирали под въздействието на алкохол и наркотици. А тази сутрин за близо 2 часа автомагистрала Тракия остана затворена в участъка на 150 км в посока София заради горящ тир. При инцидента няма пострадали хора. Инцидентът е станал малко след 6 часа тази сутрин, когато в движение се запалило ремаркето на тежкотоварен камион, превозващ санитарен фаянс от Турция за Сърбия.
Запали се един бут, нищо. Запали се изведнъж. Не сме усетили проблеми нито с гума, нито с лагер. Сигурно е инсталацията. Двамата шофьори са видели пушека на време и са успели бързо да реагират и да откачат ремаркето. Помогнали са и трима българи, но целият товар е унищожен. Тъй като много бързо се разраства огъня, не могат да го овладеят. При пристигане на пожарните автомобили вече ремаркето е почти изгоряло. От високата температура фаянса се е пръснал на малки остри парчета, заради които част от техниката изпратена да разчиства спука гуми. Останалите пътуващи минаваха по обходен маршрут през Шишманци и Белозем. Благодарение на ранния час не се случиха тапи и нямаше задръсване по магистралата. Два часа след катастрофата, едната лента на магистралата в посока София беше освободена, а по обяд беше пуснато движението и в другата лента. И политика в неделния ден. Между 50 и 100 милиона лева за малките населени места обеща премиерът Бойко Борисов, който посети велинградското село Грашево. Борисов коментира, че политическата надпревара в района се води между две партии – ГЕРБ и ДПС, и обеща още един нов път на хората от селото. С искане за нов път, жителите на село Грашево в Велинградско посрещнаха премиера Бойко Борисов. Знаете, бастион на ДПС в района на Велинград. Беше. Вече Корито е пионер в идеята да се гласува за ГЕРБ. Първото в общината, което над 50%. Има си бройки, но над 50%, което подкрепи ГЕРБ. Първото в общината. Община Велинград. Да. И машините, когато паркираха на края на Грашево тука и ни обърнаха гръб, господин премиер, направо се почувствам, извинявайте за метафора, когато ще използвам изтривалка за обувки. Премиерът Борисов инспектира новия път между Велинград и Грашево. Оказа се, че не са довършени 3 км до махалата Мечо Корито. Аз знам къде какво съм прил и затова минавам. Защото като го видя, като си ви представя, нали, как сте, и знаем какво да правим иначе. Гледай сега, ние война водиме и на изборите един месец. После... Министър-председателя се поинтересува дали добавките към пенсиите, които държавата отпуска от август, са достигнали и до Грашево. А има ли пенсионери? Има. А взимате ли се по 50 лева? Живи здрави. Трети месец подред. Добре ли е? Живи здрави. Е, па кажете едно добре. Да видят къде отиват парите. Да отвикат къде милиарди. Къде са ми? Ето ги, те са хората. Не се виждат. Премиера коментира и протестите в София. Нека да дойдат да видят. И да видим колко имат от Да България, от БСП, от Майя Манолова. Тук да дойдат. И да видим където е войната. Къде са между двете партии ГЕРБ и ДПС. И кметовете са само от тези две партии. И тук, къде, нали виждаш, като говорят от името на народа. Народно въстание. Било народно въстание. Ние ти те са повече от протестиращите, само където са дошли тук да кажат за свършена работа, какво сме направили. И виж кои са идвали. Цветанов и Певски нищо не направили, това казват. Или може да са направили, не знам, но не се вижда. Борисов обеща да се върне във Велинградското село до 10 дни и разпореди на заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков да се оправи пътя до Мечо Корито възможно най-бързо. Земен трус с магнитуд 5,3 разлюля централната част на Турция, съобщи Европейско средиземноморският сейзмологичен център. По негови данни, епицентърът е на 37 км югоизточно от град Аксарай с население 152 000 души. Няма данни за пострадали и разрушения, посочва ТАСС. Над 100 000 души демонстрираха шеста поредна неделя в Минск с искане за оставката на президента Лукашенко. Съобщава се за поне 132 арестувани. Хакери разпространиха личните данни на поне 1000 полицаи в отговор на силовите действия срещу протестите. Силите на реда често са с закрити лица, отбелязва Reuters. Евросъюзът подготвя санкции срещу Минск заради изборни измами и нарушения на човешките права. Беларус е в дневния ред на утрешния съвет външни работи в Брюксел с участието на вице-премиер и министър Екатерина Захариева. Тя и колегите ще разговарят на неформална работна закуска с опозиционния активист Светлана Тихановская, която след изборите принудително пребива в Литва.
Учен, свързан с разработката на новичок, се извини на Алексей Навални, който според германските власти е жертва на този невротоксин. Вил Мирзаянов живее в Съединените щати. Той прогнозира, че Навални ще бъде здрав след около година. Според Мирзаянов, критикът на Кремъл вероятно е погълнал отровата, защото няма други жертви. Пред РИА Новости друг учен, работил върху новичок, Леонид Ринг, заяви, че Мирзаянов не е бил в програмата и следователно не може да познава биологичните ефекти. Ученият Владимир Углев пък смята, че оцеляването на Навални сочи, че отровата е поета през кожата. От щаба на политика твърдят, че следи от новичок са открити по бутилка, взета от хотелската му стая в Томск. Хиляди демонстранти в Берлин, Кьон, Мюнхен, Лайпциг призоваха днес Евросъюза да се погрижи за мигрантите в Гърция, останали без покрив след пожара в лагера на остров Лесбос. Не можем да си затворим очите и да им обърнем гръб, заяви в Берлин лелята на малкия Алан Курди от Сирия, който загина от удавяне през 2015. Кадрите с мъртвото му тяло на турски плаж шокираха европейската общественост и станаха трагичен символ на бежанската криза. В Германия има достатъчно място, за да приеме повече от 1500 мигранти, за които Берлин обещава да се погрижи, посочиха оратори на демонстрацията в германската столица. Още новини ще намерите на сайта ни. Спокойна вечер!